Значи, брат, този въпрос, то даже не е въпрос, то е съобщително изречение. Сава Левски, бузът си сега, от нашата скъпа приятелка Маги. Значи, брат, имаме стомничка на Левски. Тази стомничка, защото тя виж има дупка за пълни, в нея е събран всичкия талант на играчите. И сега мисля да изсипя няколко. Нали малко талант? То няма. И, защото ние сме добри хора, ти се казват, сме много добри хора, аз се покажи какъв си. Красив. Анте. Защото сме много добри хора и освен това сме добри актьори, ще напълним с нещо. Но какво е? Не знаем. Да се издрейфаш сега. Ако някой не е разбрал, повръщам. Таков. Пряза, както Левски се правя, че играят. Те толкова, брат, те толкова заедно заслужават. Те, Маги, много любов, много 8 места са Левски. Даже ти е много пистам. И штампиони не забравяй. Да. Пожелаваме ти да направите те 5 точки, като хората. Те направиха вече. Направили са 5 точки. Да. Оля, майко. Бог да прости. Сено, брат, чао, че има и други въпроси, брат. Батежи на Иртиш са само загатвания към пътя надолу. Другата година не в първия кръг. В минус първия ще отпаднете от Лига Европа. Но ние сигурно пак ще откажем да участваме, защото знаем, че поне не сме подготвени, за разлика от вас. Хайде да бием Иртиш! Не! Последния в класирането на УЕФА по... как да го кажа? По коефициент в отстрани. И ви отбелязахте толкова. Тъй, че като трендите се заяждате за нещо, сега ще кажете Шампионска лига. И пасвам ви Шампионската лига. Ние Мерси 1 на 17. Айде, вкарахте голто и беше. Ама малко тъй не е хубаво да се гордееш с едно участие в групите на Шампионската лига. Колкото и по-странно да е било участието преди години, защото беше друг формата. За колко бяха отборите? 4 отбора. За 6 мача да отбележиш един гол. И да си мислиш, че си взел милиони. Видяхме тези милиони как за половин сезон ви привършиха и деца правихте на по-велики от нас, да принизихте. Даже паднахте под нашето ниво. Ще припомня 2010 година, февруари месец. 3 на 0, 80-та минута. Тя само се прави, че и за Левски момче. Няма значение. Такива още повече не ги харесвам. Дето само се правят, за да дразнят, пък нищо да не разбират като цяло. Тъй, че по-добре... Мъкни, брат, за да е повече от бащите ви са за Левски, ма вие не знаете, що за Левски, по-добре не гледайте футбол и не дейте са изтърва на улицата, че сте левскари. Защото първо, от личен опит знам, погледни сега, ние сме свестни хора, умни и интелигентни. Левскарите наркомани. Даже по телевизията даха как юноша на Левски наръгал